Глад по земята. Девет Уикърсън, 1 април 1983 година. Ще има и глад, и тия неща са само началото на страданията. Марк 13:8. Ужасен глад се вихри днес по земята. Не е глад за храна. Всъщност САЩ има толкова свърх производство на храна, че наскоро правителството въведе някои поощрения за фермерите да спрат да произвеждат. Това не е и гладът за Божието слово, споменат от пророка Амос. Никога до сега в цялата църковна история не е имало толкова пълно откровение върху Божието Слово. Млади и стари пророци биват издигани и носят истинско откровение на сърцата ни. Гладът е от липсата на хора. Множество хора гладуват за любов и превързаност, купнеят да бъдат задоволени и нужни на някого. Думата Глад всъщност означава дълбока скадица, незадоволен глад, недостиг от всеки вид. Това доста добре описва ужасът, който толкова хора изпитват в това последно време. Наскоро видях този ужас с очите си в един хотел в Далас, Тексас, където се провеждаше банкет за неумъжени. Наблюдавах гостите, докато общуваха, държаха чаши с коктейли в ръцете си, и аз си мислих колко самотни изглеждаха тези убити и измъчени лица, тези празни погледи. По-късно същата вечер отидох да хапна сандвичи. Партито се разотиваше. Видях ги да излизат и това ми разби сърцето. Тези хора бяха пиди и се бяха забавлявали 4 часа, търсещи нещо, което да им осмисли живота а се виждаше празнота, вид на откровен ужас в погледа им. Това беше ужаса на самотата и той казваше, не искам да бъда сам. Моля някой да ми помогне да издържа нощта. Тази сцена се повтари в цяла Америка. Пълен страх и ужас от глада, хиляди умират от глас за нещо, което дори не могат да докоснат. Никога до сега не се е случвало нещо подобно. Минете покрай кой да е ресторант, който има Happy Hour от 4 до 7 всеки ден и ще видите, че пълно са самотни хора, които са изкарали дене по някакъв начин. Те пият за да изкарат до вечеря. След вечеря се насочва към на някой бар. Те търсят, издирват, опитват се да намерят нещо, което да задоволи глада в душата им. Това отчаяние не е само в баровете, може да го видите също и в църквата. Стоял съм извън църквата, наблюдавайки лицата на хората, докато влизах. Мисля, че най-тъжното нещо в служението ми е да слушам неизброимите трагични истории на имащи страх от Бог, посветени християни, които са самотни и изпитват Бог. Това най-често са неженените. Те идват при мен и ми казват нещо от рода. Дейвид, какво му е толкова лошото на това да искаш да си обичан? Няма нищо греховно в това, нали? Просто някой се нуждае от теб. Не искам секстър, се приятел, някого с когото да живее. Една дама ми написа следното писмо. Осъдена ли съм да живее в самота? Нищо ли не струвам за хората? Нощите ми ужасяват. Аз обичам Бог. Изпълнена съм Христос и го обичам. Но като човек аз изпитвам някаква болка, че не мога да спя. Понякога се чудя дали се струва. Когато отида в църква и видя хора щастливо омъжени, наистина ме боли. До края на живота си ли съм обречена да живея така? Ще бъдат ли посрещнати някога нуждите ми? Получавам и песма от женени хора, които са заклещени в безнадежден брак, без любов. Някои от тях имат съпрузи, които им изневеряват, други имат хомосексуален партньор или такива, за които брачният партньор е почти като непознат от улицата. Те казват – говориш за самота, неумъжените не знаят какво е самота. Не можеш да го разбереш, докато не си в ситуация, в която всички се мислят, че си щастлив и че всичко ти е наред. Слагаш си маската и те не знаят, че най-лошият вид самота е, когато си заклещен у дома си с човек, който не те обича. Слушах история след история и плаках. Молих се на Господ да ме даде Неговият отговор за този глад от самота. Не исках никакви психиатрични теории, не Фройд, не Юнг, така че отидах Божието Слово и намерих почет на Господното сърце. Нека споделя с вас някои красиви истини. Ако ви боли, ако притежавате този вид глад, Бог има уверение за вас. Не говоря просто за любов, говоря за чувството, че си нужен и задоволен. Помислете за Йосиф. Господ ме заведе в историята на Йосиф. Йосиф видя как красивият му сън се сгромолясва, а какъв сън беше само това? Той сънува, че неговият сноб стоеше, а всички останали му се поклониха. Че дори звездите луната му се поклониха. Това означава, че той щеше да достигне до самия връх на задоволството, до върха на успеха. Не познавам някой друг човек на земята, който да е сънувал такъв сън. Когато казвам да достигна върха, аз говоря за радост, мир, лична удовлетвореност. Не за материални неща, защото те не носят задоволство. Това не е сън, това е фантазия. Не е реалност. Истинският сън трябва да има нещо общо с радостта и задоволството, с това да се чувстваш нужен. Ако изучавате историята на Йосиф, ще видите, че за момент всичко беше наред. Сънят му започна да се разгръща пред очите му. Той обичаше да работи за господаря си, всичко, което правеше, успяваше. Той контролираше съдбата си. Щастлив, благословен, нужен, уважаван и обичен. Но изведнъж всичко се сгромоляса върху главата му. Точно когато сънят му се материализираше и той изпитваше онсет тип щастие, който мислеше, че живота му ще предложи, господ беда. И господарят му взе Йосифа и го хвърли в крепостната тъмница мястото, където бяха запирани царските затворници. Бите 39-20. Иронията беше, че той беше поставен в това положение, поради това, че не направи компромис. Това не беше в резултат на грях. Това стана, защото той не се отдаде на жената на господаря си и не прелюбодейства в нея. Един ден той имаше власт и всичките го уважаваха. На следващия ден той беше вързан в черната тъмница на отчаянието. Когато Йосиф отиде в затвора, Бог все още беше с него. Библията казва, че всичко, което той направи там, също успя. Битие 39-20 Но какво изпитание беше само това за този Божий човек? Той имаше мечта в сърцето си. Той очевидно беше човек с голяма нужда и голям глад, защото не би могъл да достигне такива висени, освен ако не беше воден от тези нужди. Беше способен, талантлив, а сега седеше в затвора и се чудеше дали някога отново щеше да му се отвори вратата и той пак да бъде полезен. Разказът продължава докато дойде време да се изпълни думата му, словото на освобождението му, защото словото Господно го изпитваше. Псалм 105.19 Ако ти беше с Йосиф в онзи затвор през всичките тези дълги месеци агония, а знаеш за съня му, би и разбрал отчаянието му. Помнете, че сънят се отнася за божествени и духовни неща. Йосиф имаше сън, че ще бъде полезен и нужен. Не е ли точно това, което всички ние искаме? Да бъдем полезни. Не е ли това плача на сърцето ни? Господи, нищо ли да не струвам за теб? Не мога ли да бъда използван? Няма ли място за мен? Нищо, което да направя. Това беше получа на Йосифовото сърце, когато той беше, както изглежда, изоставен в затвора. Мисля си, че ако бяхме с него, щяхме да чуем многократно да казва. Не, че не вярвам, че Бог съществува или че не вярвам в Словото му. Вярвам и го обичам. Но се от някакво доказателство, че той е тук. Че чува молитвите ми. Седмица след седмица продължавам да стоя в този затвор на отчаянието. Нищо не се променя. Господи, моля те, направи нещо, каквото и да е, за да ме изведеш от трудната ситуация, в която съм. Звучи ли ви познато? Изпитва ли ви Божието Слово? Взимате ли Библията си, четете ли обещанията? И те като че ли ви се подиграват? Молитвите ви за освобождение стоят без отговор. О, какво изпитание за великия Божи човек! Разбирате ли, Бог все още обичаше Иосиф, все още беше с него. Но като човек, този Божий слуга все още изпитваше голяма болка и страдание о колко много го болеше. Търси се приятел. Виночерпецът и хлебаря също бяха хвърлени в затвора. Те също имаха сънища, които помоляха Йосиф да им обясни. Йосиф каза на виночерпеца. Ти ще си върнеш работата, ще бъдеш върнат на предишната си служба. Чуйте какво каза Йосиф след това. Изведи ме от тук, понеже наистина бях откраднат от еврейската земя, а пък тук не съм сторил нищо, за да ме хвърлят в тази яма, Бите 40-14-15. Не види боле сърцето за Йосиф. Лош човек излиза от затвора, докато Божият мъж, който наистина вярва, остава в окови. Не беше честно, той остава в затвора. Мечтата му е унищожена, самотен и обиден. И най-лошото от всичко беше, че не знаеше какво ще се случи с него. Чувствали ли сте се някога така? Викли ли сте някого от отчаяние? Има ли някой някъде, който може да разбере как се чувствам? Помогнете ми, Господи, помогни ми! И още по-лошото е, че изглежда, че на хора, които заслужават по-малко, нещата им се развиват добре. Минаха още две години, докато Йосиф гниеше в тази черна дупка на отчаянието. Можете ли да си представите колко изоставен се чувстваше? Тези, които се надяваше, че ще му помогнат, го изоставиха. Нямаше приятел с когато да разговаря, да сподели силната си болка и самота. Семейството му не беше наблизо, за да му помогне. Божито слово изпитваше сърцето му. Сърцето те боли за този свят Божий човек, който се протегаше за човешки контакт, опитвайки се да разбере защо не беше свободен. Вярвам, че има много християни днес, които могат честно да кажат: Наистина не мисля, че заслужавам обстоятелствата, през които преминавам в момента. Не и този вид отчаяни. Както Йосиф, така и те са невидни и преминават през жестоко изпитание. Ами виновните? Но, може би не си невинен. Вероятно, ти си който е наранил някого. Ти си този, който е направил грешката. Ще кажеш, лесно ти е да говориш за любовта на Исус към човек като Йосиф, който можеше честно да каже, аз страдам заради истината. Всеки би дал надежда за този вид хора, но аз заслужавам онова, през което преминавам. Вината, че съм в тази каша е изцяло мое. Предадал Бог и нараних много хора. През повечето време църквата няма голямо търпение към онзи, който е изгрешил. Човека, който бяга, изоставя семейството си и извършва прелюбодяние. Презираме този човек, когато Аетолаха задържа нашите сънародници под домашен арест, колко американци вярваха, че Исус обича иранците? Колко от нас биха изпратили синовете и дъщерите си като мисионери в Иран? Вместо това искаме Бог да прати огън от небето и да ги унищожи. Не чувстваме много любов или състрадани. Нека ви кажа нещо, което ни е трудно да приемем. Ако някой виновен се покае, смири себе си и се съкруши пред Бог, той има точно толкова право на благодата на Исус Христос, колкото и у нези, които е наранил. В Стария Завет Еремия говори за хора болни от глад, вътрешно недояждане. Те търсят мир, но всички, което получават, са проблеми. Искат да бъдат изсерени и освободени от проблемите си, но не получават добро. Изпитват ужас в ума си, в духа си и в телата си. Кожата ни почервеня като пещ поради върлуването на глада. Получена Еремия 5.10 всеки, който преминава през самотата на вината, ще ви каже какво е чувството да се задушаваш, да чувстваш, че душата ти съхне и почернява от отчаяние. Пълен ужас в сърцето им. Не мога да изчисля колко много хора са плакали пред отара поради тази вина по време на кампаниите ми. Казват ми, че не мога да заспят нощем. Казват, не се страхувам, че няма да съм готов, когато дойде Исус, просто се страхувам като човек. Докарах си толкова страх и самота. Някои плачат след аборт, неспособни да се справят с съкрушителната вина. Те викат, убих бебето си. Отнех невиден живот. Може ли Бог някога да ми прости? Едно момиче беше на ръба на нервна криза след три аборта. Тя беше съкрушена от свята скръп, но истерична поради вината си. Нямаше мир в съзнанието си и изпитваше голяма празнота и недоволство. Греховете ни се хващат за нас. Има времена, когато Бог изпраща стрели от глад срещу непокорните бутновниците. Езекил говори от името на Бога на непокорните деца на Израел, които опозоряваха Божия храм, като се вземаха езически жени. Живееха в показан грях. Езекил под гръма на Божието помазание извика. Бог ще ви съди с гняв, с ярост, с гневен укор. Ще изпрати върху вас злите стрели на глада. Глада ще се усилва ден след ден. Греховете ви са докарали това, а когато грешите, трябва да си платите за грешката. Езекил 5 Много от вас, плащате за ужасната грешка, която сте направили. Може да продължите и да се опитате да замажете някакси Божите очи, но ще поженете онова, което сте посяли. Няма две мнения по въпроса. Каквото посее човек, това ще и да пожени. Галатяни 6.7 Мнозина са в депресия. Те са съкрушени, самотни, понеже са направили грешка и плащат за нея. Скъпо. Библията казва, заплахата за греха е смърт. И мизерията, болка и отхвърлянето, които чувстваме, е понеже някъде по пътя сме предали Бог. Били сме непокорни, упорити и сме действали според собствената си воля. А цената на непокорството е много висока. Но аз имам добри новини за вас. Бог ми отваряше очите през последните няколко месеца за Неговата чудесна любов и за силата си за померение. Понякога ми е трудно да го разбера. В Езекил има чудесна истина в същия пасаж, в който Бог изстрелва стрелите към извършителите на злото. Езикът всъщност казва на хората, не е Бог, който прави това, а по-скоро това са последствията от това, което правите. Ако продължите да живеете по вашия си начин, след като съм ви обичал и съм ви уморявал и съм се застъпвал за вас, ще платите цената. Ще преживеете самота и страх, понеже това са логичните последици на греха ви. Не е защото Бог нарочно наказва хората, но вие плащате логичните последици за греха. Чуйте все пак това славно слово. О, Израел, вие бяхте осквърнени от собствените си пътища, вършайки вашите си неща толкова нечисти, че трябваше да излегне си върху вас. Но аз се смелих над вас заради святото си име. Не заради вас. Не защото го заслужавате, но защото името ми е свято и аз мога да покажа милост, на когото аз избера да покажа милост. Толкова ми е жал за вас. Езекиил 36.17. Когато Бог говори за жал, не иска да каже скръп, не. Защото за когото на Бог му е жал, него и коригира. Той не съжалява никога без да направи нещо по въпроса. Той никога не пилее милостта си. Той винаги царява у нези, които съжалява. Тогава ще поръсе върху вас чиста вода и ще се очистите от всичките ви нечистоти и от всичките ви идоли. Ще ви очистя. Ще ви дам и ново сърце и нов дух. Ще ви дам сърце от плод и вече няма да понасете укора на глъда. Езекиил 36, 25, 30. Вярвам, че ще има хора, които няма да се покаят и да се върнат към Бог, защото те считат, че са се грешили твърде тежко и Бог не може да им прости. Стотици хора са ми казвали през годините, само ако знаеш какво направих. Те чувстват, че животът им е бил напълно съсипан. Мещата им се отишва мъртва. Но Бог ми каза, видях всичко, което правиш и все още има мило за теб. Мога да те наръся с чиста вода, мога да ти дам нов дух и ново сърце. Ще те направя нов човек, ще започнеш на чисто като че онова никога не се е случвало. Ние служим на такъв Бог. Помислете на това. Божията милост за хората, които изпитват болка, включително и към които не се прави. Не трябва да плащаш цял живот за грешките си. Ако живееш така, това означава, че не вярваш, че Той плати греховете ти. Защо Христос отиде на кръста? За да плати нашите грешки. Ако се покаяме и се откажем от тях и ако желаем да се завърнем към милостивата му любов. Има изход от года. Често пъти, колкото по-сложно звучи една истина, толкова по-малко истина е тя. Онова, което прави Евангелието толкова дълбоко, е простотата. Много често ние премислиме всичко, търсим изход. Прибягваме до хора, хващаме телефона, четем книги и слушаме записи. Отчаиваме се в тревогата и ужаса си, протягайки се във всички страни. Тогава, когато чуем е отговора, той е толкова прост, че не можем да го схванем. Би било добра идея да оставим за момент на страна всичките книги по християнска психология и всичките записи просто да се съсредоточим върху простото слово. Изходът от затвора, в който си, се свежда до една единствена дума. Има прост библейски изход от нещата – надеждата. В продължение на години съм търсил решение на дълбокият проблем на самотата и депресията. Понякога след кампания из града се прибирам в къщи и забивам и рука. възглавницата, плащаш поради многото нужди на скребящите хора. Дори не мога да смеля всичките проблеми, които съм чул. Главата ми се е замаяла. Моля се, о Господи, има толкова много проблеми, толкова много скърбящи хора. Господи, има ли някакъв отговор за всички? Или е като в Серепта? Толкова много гладуващи, страдащи хора, а има успокоение само за двама. Трето царе 17. Но това е в Стария Завет. В Новия Завет нещата не стоят по същия начин. В Новия Завет, който желая, нека той Това е за всички вярващи. Бог не изключва никого. Не чето отвърли някой в Стария Завет, но Израел бяха потънали в такъв прак, че само два му души видяха светлината. На всички нас обаче ни е дадена славната светлина. Проляна е за всички. Бог не гледа на лице. Той няма любимци. Тази славна надежда е за един велик човек, който е самотен, за всеки, който търси любов или има някаква нужда. Тази нужда може да бъде посрещната. Бог няма да изключи никого. Поисках от Бог да ми покаже какво означава думата надежда. Има пет неща, които искам да споделя. Първото. Надежда. Знанието, че онова, от което се нуждаеш, е възможно. Това е растяща вътрешна вяра, че онова, от което се нуждаеш, е възможно. Аз ведох нещата до това. Кое е възможно за Бог? И това не ни оставя никакво извинение, защото знаем, че за Бог всичко е възможно. Ти няма да имаш никаква вяра, ако не смяташ, че за Бог е възможно да преобърне живота ти отново да обърне сърцето ти към радост и да ти разкрие един чисто нов свят. Ако не вярваш, че това е възможно, ти може да отпаднеш от борбата и да се предадеш. Не можеш да продължиш. Надежда е да си в състояние да кажеш, вярвам в сърцето си, че онова, от което се нуждае, е възможно в Христос. Второ. Надежда. Увереност, че всичко ще се подреди добре за мен в Божието време. Какво казва Библията? Но знаем, че всичко съдейства за добро на тие, които любят Бога, които са призовани според неговото намерение. Римляни 8.28 Вероятно си мислиш, че ти си един от онези избрани хора, обречени на отчаяние. Бог те е избрал да страдаш в отчаяние и самота. Мислиш че небесата са затворени за теб, а обещанията му са нищожни и празни. Не това казва Божието Слово. Предизвиквам ви да ми покажете това в Библията. Бог е обещал да извършва добро чрез теб в неговото време, по неговият начин. Ще бъде съвършено, когато се случи. Трето. Надежда. Абсолютна увереност и настойчивост, че разрешението вече пътува към вас. Докато не дойде, че само Божието Слово го изпитваше. Не сте ли радостни заради думата «докато»? Това означава, че освобождението ви идва. Това през което преминаваш сега е «докато». Не се чудете на огнената изпитня, която дохожда върху вас, за да ви опита, като че ви се случва нещо чудно. 1 Петрово 4.12 не може да ми кажете нещо, което не съм чувал вече една дозина пъти. Може да страдаш по много специален начин, но Христос казва, че всички изкушения са обичайни за всички хора. Това не е уникално. Мнозина са в твоята лодка. Думата вяра означава, че ти вярваш, че Бог вече е започнал да работи, че Той прави нещата, които ти не можеш да видиш, но казваш с убеждение. Господи, ти управяш нещата. Ти ще го направиш и ще го направиш добре. Четвърто. Надежда увереност при липсата на видими доказателства. Това е убеждението, което казва. Все още не го виждам, но ще започна да благодаря и хваля Бог сега. Знам, че в моите изпитания той вече е взел мерки за мен. Това също е пълна вяра, че въпреки всички залози, Бог ще работи за теб. Това не е повърхност на надежда, но такава, която е построена на сигурни основи. Вижте какво обещава да направи Бог. Бог ще те държи изправен, докато не премине изпитанието. Ти няма да паднеш. Няма да имаш нервна криза или да си изгубиш ума. Чуйте какво казва псалмиста. Ето, окото на Господа е върху уния, които Му се боят, върху уния, които се надяват на Неговата милост, за да избави от смърт душата им и в глад да ги опази живи. Псалм 33, 18, 19. Бог ти казва, че Той ще те запази жив, докато трае глада. Сега кажи това и на дявола. Ще изпиташ голямо божествено удовлетворение, докато достигнеш до човешкото удовлетворение, от което се нуждаеш. Бог ще поддържа божественото ти удовлетворение. Господ знае дните на непорочните и тяхното наследство ще бъде довека. Те няма да се посрамят в лоши времена. В дни на глад ще бъдат сити. Ако падне, не ще се повали. В сам 37, 19, 24. Бог ще те придържа с ръката си във всичко ще ти даде божествено удовлетворение, което ще е много по слабно от всички човешки нужди. Нито една минута няма да бъдеш извън волята му, извън погледа му, извън любовта му. Господ не оставя светиите си, до ще бъдат опасени. Стъпките му няма да се подхлъзнат. Псалм 37, 28-31 Знаете ли, че той дори ще ви оправя леглото по време на изпитанията ви? Господ ще го подкрепя на болното легло. В болестта му ти ще преобърнеш цялото легло. Псалм 41.3 Той ти казва, легни си, остави това на мен. Денят на твоето освобождение идва, ако само запазиш надеждата си твърда в Словото му. Не се надявай на хора, не се надявай на себе си. Вервай само на Божието Слово, защото си отпаднал от душа моя. И защо се срамуваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога, защото аз още го славословя за помощта от лицето му. Псалм 42.5 Чакай Господа и пази Неговия път, и Той ще те издигне, за да наследиш. Псалм 37.34 Това означава, че Той ще те накара да дойдеш в обещанието. Той ще те накара да наследиш. И пето. Това е флагмана на надеждата. Благословената надежда за освобождение от цялото отчаяние в сърцето ти. Научете на Исус този пасаж. Римляни 8.35.39 кой ще ни отлучи от Христовата любов? Скръпли или отеснение, гонение или глад? Този глад, през който преминаваш, ще те отлучи ли от Христовата любов? Не. Във всичко това отиваме повече от победителя чрез този, който ни е възлюбил. Римляни 8:37. Апостол Павел каза: Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живота, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание ще може да ни отлучи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Римляни 8, 38-39 И ако Той те обича толкова много, кое те накара да си помислиш, че Той ще те предаде или изостави? Що не си отлучен от Христовата любов, как може да си отлучен от освобождението си? Не можеш да бъдеш отлучен. Не можеш да служиш на Господ, не можеш да отидеш в Божия дом честно, ако нямаш тази надежда в себе си. Бог ще ме избави. Той ще ме освободи чрез силата си. Той ще извърши правдата си чрез мен.